направих манджата от нахут. Пилешко месо, нахут, подправките сложих парлив пепер, черен пепер, чубрица, кирвис, магданоз, лук и така манджата стана много хубава. Макар че се съмнявах с нахута каква манджа ще стане. Много е вкусна. Как добре се опържава английската сланинка. Сега ще добавя пилешкото месо вече вътре. Ще запържа и него. Така накрая слагаме малко кашичка, брашняна кашичка. Така. И слагаме малко магданоз ръсен вътре. Така. И манджата така вече е готова. Овкусена. Магданоса е хубаво отгоре. Зелена. И манджата е готова. Нахута е готов. Да го вкусим. Много е вкусно. Чудно. Браво! Вкусен нахут.